Здравейте, Аз съм гледал, това е Nitfire, ама Nitfire. чепил името и да правим Nitfire. Добре, нека започнем. Това е нов YouTube канал, като ние ви молим да се абонирате за канала и да харесате видеото и да коментирате, че това е бека. Нека започваме. Играем също да играем в следващия следващия епизод. Айде бе. Се. Не! Умри! О май гаш! Ще умре. О, yes! Yes. Добре, сменям си. Так, сега да видим. Както знаете, той е pay to winner, който не знае да знае. Никой не знае, трябва да бягаме. Ба! Трябва да бягаш, той си на малко ли? На много. О, yes! На 3. Добре. Найсе. Не ми харесва. Пишете долу в коментарите кой ви е любимия скин на Саша. Както виждате, бъгва микрофона от злоба. О, мале! О, мале! Yes! О, мале! О, какво правя за Швеция? Там не правя, защото гледах към телевизора, който ме я. Така. Лодка! Умри! Yes! Хора също така напишете в коментарите на коя друга игра, освен Roblox, искате да снимаме. Да, вече го казах това. Не си. Добре. Аз го казвам. И сега, със следващия мап ще играем на хакерски геймо, който имаме aimbot. Както виждате кръгчето в средата. Това не е геймод. Това е геймод, спокойно. Не са истински хакове. Ето. Това ще бъде много лесно. Лесно. За мен. Трикшот. Гати. О, много яко да Даже не хакове. Ето в принцип ти си хакер. О. Как съм? Кой ти си хакер? Виж се. 360! 360 май. Целиш катаната. Да видим.
Ето ми го късмет. А! Хора, напишете в коментарите според вас дали Вайо е бот. Добре, стига са писали в коментарите да се съгласиш. Ах ти! Не мога да говориш. Ньо. Ах ти! Птичка. Айде! Да умреш. Не. Мале. Заправ само 103 демидж. Ама, Ей! Ах ти, какво правиш? Знаеш ли кой е моят имам? нищо. Знаеш кой е моят имам? Кой? Е! Добре? Добре? Щом искаш това? Опа. Да, искам. Но искаш. Ми да. Да. Много искаш. Флашбенк ли хвърляш, бе, ей? Аз имам еймбот. Ти спамър такъв. Спамър, бе. Ми спамиш Ти си pay to winner. И мен какво ме интересува? Което оръжие имам? Имам оръжие. Робъкс имам, огаждам си. Да гледам. О, мале. Той фрашка с Roblox. Спамър. Ах ти. Хайде! Спри! Ти ме вижда, аз забравих да крия. Айде, бе. Спри да спамиш! Това е ужасно! За теб. Да гледам. Се. Бързи! Не! Ти си голям спамър. Хм. Спамеш като тия... Какво говоря? Спамеш като тия сирене. Тите са сирене от кога спамат? От днес. Защото ти си кутия за сирене. Как ме обиди. Сиренцето е хубаво. Да се вижда. Най-тъпия мап. Най-тъпия мрак. Мрак. Мап.